задните. Тези хвойната прави два вида листа. Същинските, това са тези горните, и увидимите, това са тези личките, които стоят също прави, даже има изцяло форми, които са с увидими листа. Да, тръгва растението от начало с такива малки, те задните, които са по-видните, те няма никога да тръгнат, по-слаби са осветени, те винаги са долната основа. Първото нещо, което трябва да направим, е да изчистим клонките, да се покажат пуфичките и да преценим кои от клонките ще остават. Започваме с инструментчета. Не всички са такива, разкривим обикновени, китайски и японски. Други няма се да ги кажа, специални са инструментите. И китайските и японски са доста скъпи. Тази ножичка е 40 евро. Струва китайската. А японските стигат до 400. Всичко е относно това, включително и почвата, за мен ще говорим като нагледно времето. Сега да си почистим изкуството, бонсай, родината му е Китай. 2000 години преди Христа, японски, това е китайски монаси, първо започват да взимат такива малки растения на природата и си правят някакви композиции, имитирайки различни хубави идеи около манастирите и си ги отглеждали. Доста по-късничко, заедно с влизането на будизма в Япония, се принасят в бонсай. Малко по-късно стотина години и до литературата. И както и всичко останало, японците го развиват до съвършенство. Правят се стиловете, създават много нови школи. Имат си даже традиция, къде да се ходи да се добиват и магори, една специална голема, там има страшни неща, имат отбират видовете имена. Тя се води китайска или перускинензис, но се среща и там хвойна. От тя е много удачна, подбират точно определени видове, с които да може да се работи по-лесничко. И така с годините си започват и бонсая се предава от баща на син като нещо по-скъпо и като реликта. Има една, руснаците много я ползват в тяхната литература, старата, която е една легенда, как Шогуна, като дошъл на власт, тръгва да види какво прави народа и как се чувства, преоблича се като просек и тръгва да обикаля страната. Една вечер планината го заварва страшна виелица, няма къде да се скрие, вижда някаква колиба, чука, излиза някакъв възрастен стар самурай в оставка, поканва го да влезе и понеже няма с какво да го стопли, хвърля последния си бонсай в огъня, за да го стопли. Шогуна се трогва от жеста, който прави, защото това е наистина. Примерно аз не бих го направил, да ви кажа честно, ще го гледа 30-40 години. Тук има растения, всъщност аз не съм го доказал, да. Тук няма такива растения, има растения, които гледам от 25 години. Бил съм различно, но има примерно 20, 25, 30, има по на 7-8 години. И след това го поканва самурая да му стане шеф на охраната. Така че, ако някой дойде така, нашия менталитет българския специално не би си го позволил това. С тези растения съм ги карал по студентски